Инструктор ми даде книжката и вика, моля ти се, вземи и това и бегай. И само обещай, че шофьор няма да ставаш. Ама гледай какво нещо е съдбата. Станах. Какво да правиш? Все едно Алена ми го изписала на звездите. Значи искам да ви кажа, в момента съм на промоция. Возя много тънка тарифа. 5 стотинки на километър. Штико. Обаче избивам от тарифата за престой. По 12 лева на минута. Чакай се. Какво е, Ставчо? Ставчо, не дей. 12 лева. Вътре ти е включено ДДС, здравни осигуровки, пенсионен фонд. Да. Данък общ доход. Всичко съм включил вътре. Да, но това е ти мамиш. Не мамя. Какво правиш? Живота не измама. Днеска си на 30 утре. Добре, разбрах го това! Славчо, обаче за престоя аз веднъж спрали. Не мога да поместиш. Да. Аз за по-сигурно съм щупил езичетата на колата. Така. Да, излъжили се, влезе клиент, няма излизане. Значи цъка брояча, той върти, защото съм го вързал с перката на вентилатора. Какво да правиш?